Айде! Натисна ли го? Да. Говори. Ехо, това е моята кака Буби и аз много я харесвам, ама тя си гледа в телефона и никак не ми обръща внимание. И въобще, и аз много я обичам, ама аз искам да ме гледа в телефона и да не гледа в телефона и да гледа моя телефон, защото аз искам много да направя клипче. Ама тя не иска и така много не обича. Сега може ли да изчакам и да снимам? Моля, Буби, искам да ми гледа с моя телефон. Моля, направи не. Моля, искам да има смешно клипче. Това беше моята кака, не аз. Но може и тя да много да харесва. Но може и малко. Кое? Нямам го. И натиснете.